Футбол не гледаш ли? Не, човек. Не мога да гледам футбол. Футбол е бахти тъпия спорт, заклем се. В смисъл, баскетболистите са свръх хора, футболистите не са. Баскетбол е доста по-тъп спорт от футбола. Някак си не мога да се съглася. Копале, колко високо! Колко високо! Така, искам само да отбележим, кошът е на 3 метра и 5 сантиметра. Погледнете тавана си. Най-вероятно тавана ви е между 250 и 270 сантиметра висок. Таванът ви е някъде тук. Смисъл, баскетболистите са свръх хора, футболистите не са. Футболистите са манекенчета. Не е моето нещо. Футбол определено не ме впечатлява, не ме грабва. Просто всеки човек харесва различен вид спорт. Да, така е.